Здравейте на всички, добре дошли на пората ТОП 5 класация. В днешната класация ще говорим за ТОП 5 факти за християнството. Нека започнем. Номер 1. Вуду. Смес от християнството и вярванията на хайтяните. През 1860 година Ватикана признава вуду като вид католицизъм. Номер 2. В Африка също има християни, разбира се. Те вярват, че Исус е черен. Номер 3. Християн достига Китай около 7 век. Китайците бързо преработиха Исус за себе си. Номер 4. Дядо Коледа покровителства Коледа а Селвия свети Исидро благоприятства интернет. И номер 5. През 301 година американският цар Тиридат Трети обявява християнството за държавната религия. Армения стана първа държава, приела християнство.